Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Никола Радунчев ни връща малко назад в годините и задава въпроса: къде Фернандо Алонсо загуби титлата през 2012 година? Трудно е да се каже къде конкретно, нали, в крайна сметка имаше няколко момента, няколко много важни състезания, в които Фернандо можеше да вземе много по-добри точки, но това не се случи, като започнем от Монте Карло и след това преминем през Спа и Япония. Нали? Това са три превари, които категорично биха могли да имат много по-добър резултат за него, ако не се бяха развили така, както се развиха. Но за мен най-голямата, основната причина Фернандо да не успее да спечели титлата през 2012 година беше свързана с това, че в заключителната фаза на шампионата Ферари категорично изостанаха в технологичното развитие. Окей, той беше на сравнително предна стартова позиция в Япония и на СПА, но може би със сигурност ще да вземе точки, но самия факт, че те вече не бяха в тази лидерска роля, ги товареше допълнително и Алонсо наистина беше, за мен това е най-силният сезон в неговата кариера като цяло, беше изключителен, но по някой път, както Ники Лауда обичаше да казва, вижте, световният шампион и останалите топ пилоти се различават по това, че световният шампион има по-добър шанс. Така че Фетел имаше наистина изключително добър шанс в финалното състезание в Бразилия, защото спомняте си инцидента с Бруно Сена. Просто нещата се развиха в негова полза по един и по друг начин, което според мен до ден днешен не пречи на Фернандо да смята, че с Фетел са имали един изключително добър, силен сезон в 2012 година. Така че това бих могъл да кажа. Къде конкретно трудно е, нали, да кажеш, ми тук, ако не се беше случило това или онова, то няма такъв. Такъв казус не съществува. Както много хора казват, ми той, примерно Фелипе Маса, ако не му беше гръмнал двигателя в Унгария, където Хеки Коваланя спечели състезанието, нали, щеше да е световен шампион през 2008 година. Това са неща, които няма как да се калкулират. Или ако не беше гръмнал двигателя на Хамилтън в Малайзия, Росберг никога нямаше да е шампион. И това са неща, които няма как да бъдат върнати назад. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.